Добро утро, хора! Надявам се всички да имате един много и хубав и приятен ден, както и аз, защото както и ние. Защото сега сме се запътили към Science Museum тук в Лондон. До сега пътувахме доста спирки на това метро. Времето, виждате, че определено е по-добре от вчера, но е по-зле от първите дни, когато бяхме тук. Така че да, много големи усмивки и продължаваме. Персоналният компютър Apple ли за хора? Вижте логото. Още си е същото, че... Ай, а това вече... Профайл има. Те ги били чаткали. А, това е Macintosh. Това е Macintosh. Да. Та има един филм за Стив Джобс, трябва да гледате. И ето ви тук сравнени до iPhone-а, който просто ни показва пътя към бъдещето, хора. Този невероятен телефон, това невероятно поколение, всичко дойде от iPhone. Първият смартфон, такъв, то с едно копче. Какво просто да говоря. Thank you.
iPod. Нещо, което може да събира над 1000 песни по това време. Отново Стив Джобс и компания Apple, хора. Това е. Фотони, екранче, над 1000 песни. Излезахме, хора, от музея, имаше много, много интересни неща от самото начало на телевизори, телефони, компютри, в космоса, разни неща до сега. И даже имаше и някои проекти за бъдещето, което какво може да бъде и в случая да стане много, много готино. Хора, разбрахте ли за тази новата игра, която излезна, Pokemon Go? Между другото, аз не съм голям фен на Pokemon, но мога да ви кажа, че отново за моят телефон няма, както винаги, Windows Phone, но за iPhone излезна и те, които седат топ известните ютубери, трябва да знаят, че напоследък те обикалят просто из града, където живеят, център, и с телефона нещо играт, се търсиш покемените, трябва да стигнеш до самото място и ги взимаш. Та, мисълта им беше, отдех се разкарахме, мернах супер много хора, които е така седяха и се разкарват и играят Pokemon Go. Ако ви играете, напишете долу в описанието дали е яка играта, защото сега като сменям телефона и може да я пробвам. И който седи между другото, Pointless Blog Vlogs, гледайте го него, защото той е просто супер пич и играе всеки ден. Супер много смях с него. Ние между другото се намираме в мини градчето на Уимбълдън. Тук, където е най-известният тенис турнир от големият. Да, от големият член, хора, за тенис. Всяко лято тази година шампион е Анди Мари при мъжете, а при жените за поредна година Серина Уилямс. Та, готино слънце пече, виждаш, че чак и очилата си сложих, за разлика от другото стана на Лондон, където бяхме. Тук определено е доста, доста по-хубо, е по-готино и е по-красиво, по-зеленко. И да. Хора, влезнахме за малко в един шопинг център, колкото да се разкараме и седим навънка. What? What? Ма как? Днеска изобщо не са го дали да вали. Първо, и за 15 минути от пара, че бях слънчеви, това ви има, видяхте. Сега праска из ведро. И не си пред, честно. Не, Лондон, оправи се Лондон. Искам да ме видите на какво прилича въпрос. Колко излезе? 7 минути. За 10 секунди колко се намокрих и докато стигнем тук до да спия като хора просто. Е, това е.
съм си вкъщи, след час и половина пътуване бяхме на ресторант, хора, и от тук до там е час и половина, докато се оправим, докато се приберем, чак сега се прибираме. Та аз хубаво се прибирам, другите легнаха, аз трябва сега да завършам този влог и да го обработя и чак тогава мога да си легна, след това обаче трябва първо ще мина през портал, Instagram, Facebook да видим страниците, Messenger, YouTube някой коментар ще почетем и тогава. Пожелаваме една много спокойна и приятна вечер и бъдете много много позитивни във всеки един ваш ден. И да, аз бях Чоко Пърляк, надявам се това видео да ви хареса, когато смой да оставите по един лайк. Уф, изморен съм си аз да ви кажа. И да, абонирайте за да не пуснете клип от този канал. До следващото видео.